семинария, уважаеми господа преподаватели, почитаеми и скъпи гости, представители на отделните институции, скъпи семинаристи, обични Господа, братя и сестри. Ние сме в благодатното озарение на празника Благовещение Богородично. Този празник е двоен, едновременно Господски и Богородичен. Господски, защото е свързан с Христос, който бе заченат от утробата на Богородица, и Богородичен, защото е свързан с личността, която извърши зачатието и очеловечаването на Словото Божие, т.е. Света Богородица. Света Богородица заема изключително и важно място в църквата, именно защото е лицето, което бе очаквано от толкова човешки поколения и което даде на Словото Божие човешка природа. И така личността на Богородица е тясно свързана с личността на Христос. И величието на Пресветата Майка не се дължи само на добродетелите но преди всичко на плода на утробата й. Затова учението за Богородица, теотокология, е тясно свързано с христологията. Когато говорим за Христос, не може да игнорираме тази, която му е дала плът. И когато говорим за Пресветата Дева, говорим едновременно за Христос, защото от Него тя черпи благодат и сила. Това става особено ясно в последованието на Акатиста, където се възпява Богородица, но винаги като майка на Христос. Радвай се, защото си небесен престол, радвай се, защото държиш държащия всичко. Връзката между христологията и мариологията е видима и в живота на светиите. Отличителна черта на светците, които са истинските членове на тялото Христово, е любовта към Богородица. Не е възможно да има светец, който не я обича. Благовещение Богородично е началото на всички господски празници. На празника пеем Синът Божий стана син на девица и Гавриил благовести благодат. Затова и ние да извикаме към Богородица: радвай се, благодатна, Господ е с теб. Архангел Гавриил, с когото са свързани всички събития при въплъщението на Христос, посети по Божия заповед Богородица и извести, че е дошло времето за въплъщението на Словото Божие и че тя ще стане Негова майка. Архангел Гавриил нарекал Пресветата благодатна, о благодатена, казал и: радвай се, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. Наречена е благодатна и благословена, тъй като Бог е с нея. Според свети Григорий Палама и други свети отци, Пресветата Дева вече е била получила благодата, била е облагодатена, а не става така в деня на Благовещение. Пребивавайки Светая Светих на храма, тя достигнала до Светая Светих на духовния живот, т.е. до обожението. Ако притворът на храма е бил предназначен за прозелитите, а главният храм за свещениците, Светая Светих е влизал само архиереят. Тя влязла през Светата Богородица там, това е знак, че е достигнала обожение. Известно е, че през християнската епоха нартикът е бил предназначен за оглашените и неочистените. Главният храм за просветлените, т.е. членовете на църквата, а Светая Светих за тези, които били достигнали обожението. Така Света Богородица стигнала до обожението още преди да приеме ангелското благовестие. Затова тя използвала един особен метод на богопознание и богообщение, както прекрасно и боговдъхновено тълкува свети Григорий Палама, а именно исихията, исихаският път. Богородица разбрала, че никой не може да постигне Бога с логиката, с чувствата, фантазията и човешката слава, но само чрез ума. Така омъртвила всички сили на душата, които произхождали от чувството, и чрез умната молитва направила действен ума, достигайки до просветлението и обожението. Затова била удостоена да стане майка на Христос, да даде плът на Христос.
не просто добродетели е притежавала, но обожващата благодат на Бога. Отговорът на Пресветата навеста на Архангела, че удостоена да роди Христос, бил знаменателен. Ето е рабинята Господня, нека ме бъде според думата ти. Проличава послушанието на Света Богородица към думите на Архангела, но и послушанието и към Бога, приемайки едно събитие, което било парадоксално и необяснимо за човешката логика. Така тя подчинява логиката си на волята Божия. Някои твърдят, че в този момент всички праведници на Стария Завет, но и цялото човечество чакали с агония отговора на Богородица, страхувайки се да не би да откаже и да не се подчини на волята Божия. Твърди се, че именно понеже човек притежава свобода, изправяйки се пред една такава дилема, винаги може да каже да или не, както станало и с Адам и Ева. Но Богородица не е можела да откаже, не защото нямала свобода, а защото е притежавала истинска свобода. В денят на Благовещението се е случило зачатието на Христос с силата и действието на Светия Дух. Архангел Гаврил казал на Йосиф, обручникът на Пресвета Богородица: не се бой да приемеш Мария, жена си, защото роденото в нея е от Светия Дух. Богородица родила Христос, но зачатието станало от Светия Дух. Свети Василий Велики, тълкувайки този израз и особено родено от Светия Дух, казва, че всяко нещо, което произхожда от нещо друго, може да се опише по три начина. Първият е творчески, както цялото творение бе създадено от Бога с Неговото действие. Вторият чрез рождение, както Синът се роди преди всички векове от Отец. И третият е естествен, както енергията произхожда от всяка природа, светлината от Слънцето, изобщо действието от действащия. За зачатието на Христос от Светия Дух, подходящият изказ е, че Христос бе заченат чрез действието на Светия Дух творчески, а не чрез рождение или естествено. Свети Йоан Дамаскин учи, че Синът и Словото Божие създал за себе си плът от чистите и непорочни кърви на Богородица, която плът е одушевена от логична и умна душа, но не чрез семе, а творчески чрез Светия Дух. Разбира се, когато говорим за зачатието на Богородица със силата и творческата енергия на Светия Дух, не трябва да изолираме Светия Дух от Света Троица. Известно е от отеческото учение, че енергията на Троичния Бог е обща. Сътворението на света и новото сътворение на човека и света става с общото действие на Троичния Бог. Следователно, не само Светия Дух е създал Господното тяло на Христос, но е самият Отец и Син, т.е. Света Троица. Тази истина се формулира последният начин. Бог е пожелал въплъщението на Своя Син. Синът и Словото Божие осъществил въплъщението си, а Светия Дух го е извършил. Зачатието на Христос в утробата на Богородица станало в тишина и тайна, а не с шум и смущение. Никой от ангелите и хората в този момент не можел да разбере величието на случващото се. Нищо не смутило, нито повредило детството на Богородица. Затова и Пресветата била и останала дева преди рождението, по време на рождението и след това. Това символизира трите звезди, с които иконописецът я изобразява винаги на челото и на двете й рамене. Според Свети Максим Изповедник, благовестието на Бога е пратеничество и молба към хората чрез въплатения му Син. Едновременно с това е примирение на хората с Бога, който дава подплата на послушание на послушалите Сина му нероденото обожение. Обожението се нарича неродено, защото не се ражда, но се явява у достойните. Следователно, обожението, което се дава чрез въплъщението на Христос, не е рождение, но явяване чрез въипостасно просветление от тези, които са станали достойни,
за това откровение. Добрата новина, Евангелието, благовещението е изправлението на случилото се в началото на сътворението в Едемския рай. Там от жена започна падението, а тук от жена започнаха всички блага. Затова Свята Дева Богородица е новата Ева. Там беше видимият рай, тук е църквата. Там бе Адам, тук е Христос. Там бе Ева, тук е Мария. Там бе змията, тук Гаврил. Там бе шепотът на Изкусителя, тук поздравът на ангела. Така бе изправена грешката на Адам и Ева. Обичайте Господа, брата и сестри. Не случайно Светата Църква на този ден поздравява всички жени, майки, пресветели, всички православни християнки, защото те честват днешния ден като празник на православната християнка, на жената. Защото величието на Божията майка, както се изразява Константинополския патриарх Прокъл в едно дивно изречение, че Света Богородица се явява хвала за всички жени и прослава на женския пол. Следователно, жените имат висока мисия в Светата Църква. И нещо повече, вглеждайки се в свещената история на Новия Завет, ние ще видим, че жените, които бяха до Христос, никога не го предадоха. И не случайно първите свидетели на Възкресението бяха жените мироносици. Те бяха жертвено готовни, но тяхното вдъхновение, тяхното изпълнение на всичко това беше Света Богородица, Божията майка. Така че този ден е особено важен и богословски много свързан с Божията премъдрост София. И не случайно в екзархийско време, както и снощи стана дума, празника на Света София е празнувал днешния ден. Празника на София е свързан до голяма степен с това събитие. Така че използвам случая от името на Негово Светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Даниил, да поздравя владика ректора на Софийската духовна семинария, Негово Преосвещенство с Неаполския епископ Милети, да му пожелая здраве, духовни сили, крепост, добро устроение, добри човешки отношения, взаимопомощ и разбирателство в нашата алма матер, като неин водач. Да поздравя всички преподаватели, скъпите преподаватели, които от години в различно време отдадоха и отдават своя дълг, своята чест към това учебно заведение. Да им пожелая здраве, добър успех във всичките им дела в семействата им. Да поздравя скъпите семинаристи с това събитие, което по приемство се случва, предаването на флага от 5 на 4 курс, което ще се случи след малко. Тоест, това е едно събитие на приемственост. Ние носим Христос в сърцето си. Той е нашето знаме, но разбира се, в социалното измерение, в това, което ние наричаме общество, имаме нужда от видими знаци, които да свидетелстват принадлежност. И тази принадлежност е знамето на Софийската духовна семинария, което се е пазило повече от 100 години и което се предава от курс на курс, от поколение на поколение. И днес това ще се осъществи. Пожелавам на 5-ти курс успешно завършване на семинарското образование. На 4-ти курс достойно провеждане на тази година и започване на 5-тия курс. И на всички семинаристи здраве и успех в трудовете и учението им. Най-вече благодарим на Всеподателя Бога, не забравяйки, че молитвеният ходатай на Софийската духовна семинария е преподобния и богоносен наш отец Йоан, постеножител Рилски чудотворец, частица от мощи, на които почиват тук в този храм. Вие виждате, че в сградно отношение, в цялостно външно отношение, Софийската духовна семинария се променя и то много положително. Ние помним този храм в какво състояние беше той.
и как постепенно работата на реставраторите разкриват прекрасния образ на Христос и всичко това, което някога някои майстори са направили. А така също и вътрешният духовен живот и ред, който е много същностен и важен, добрите взаимоотношения, коректността, лоялността, страха Господен, смирението, вниманието върху себе си. Затова и този ден е особено празничен. Той е вплетен във Великия пост. Но молитвите на Света Богородица, както с нощи си говорихме, помагат за преминаването през духовната пустиня. Тоест, Светата Четиридесетница е подвиг, ние го вървим, стараем се, променяме доколкото можем себе си, но си оставаме човеци и отново грешим. Затова не е лошо тук, когато човек се научава, особено вие младите, влизате в общение с духовниците, в таинството на изповедта, в таинството на Светата Литургия, Светата Евхаристия. Не са маловажни тези моменти, те са особено важни. Те са решаващи в живота на младия човек. Първите изповеди в семинарията, те се помнят до края на живота на човека. И после той се научава да търси духовника, разбирайки, че всъщност търси Христос, тъй като един гръцки съвременен архиерей в една своя проповед каза, че доближавайки се до нашите ближни, ние във всеки виждаме един малък Христос. Тоест, ние ще се стараем да бъдем внимателни, ще почитаме светите икони, ще почитаме светите отци, които са защитили иконопочитанието, но ще внимаваме като към човека, защото той е Божий образ. Той също е икона на Христос. Така че внимателно, поне в семинарията човек се научава да бъде внимателен, е и понякога деликатен, но не е лицемерен. Тази финна лицемерност, тя е присъща за нашето църковно общество, обаче се пазете от нея. Тя само ще ви даде материал за дълбока изповед. Нищо друго. И така, завършвайки всичко това, ви пожелавам за много и благословени години. На епископ Милете и здраве, търпение, много ще му е нужно. Когато Негово Светейшество Патриарх Максим за пръв път така отидох при него като протосингел, той ми каза едни много важни думи в едно изречение. Даже така беше. Виж, казва момче, млад си, но ти трябва търпение. А после казва, търпението ще мине във велико търпение. И ти сам ще разбереш това. Това е много важно в църквата. Това е много важно в църквата, добродетелта, търпение. Разбира се, един така добър духовник, който е светогорски монах, казва търпение, послушание, недоумение. Някога тия три момента ги има. И едното, и другото, и трето. Обаче смиряваме се и вървим напред. Което не ни достига, Бог ще го въздаде. Което може да променим, да го променяме към добро. Обаче разликата между едното и другото трябва да я направим ние. Поздравяваме от името на Светейшия български патриарх Данил, който този ден благослови нашето идване тук. Желаем му и на него здраве, а от друга страна той всесърдечно поздравява всички. Ректора, преподавателите, семинаристите и своята първосветителска молитва се моли за вашия успех. За много и благословени години. Ваше Високопреосвещенство, възлюбени в Христа, Владико и Йоане, приемете от всички нас, от храмовото духовенство, ефимериите към семинарския храм, от преподавателския колектив, от възпитателите, от скъпите ни семинаристи, нашата благодарност за това, че отворихте дверите на празните снощи и че сега минаваме покрай царските двери, имаме това благословение като духовници да виждаме изобразеното на дверите благовещение, което е вратата на нашата радост. Благодарим ви, че ни отворихте тая врата. Благодарим ви за молитвата, за богословското слово, защото няма да е пресилено само това да кажем, че
Богословието не е наука от книжен рафт, прашна библиотека и древен исторически архив, а е живота на християнина, е богословие, е слово за Бога, слово от Бога и слово с Бога. Благодариме ви за преподаденото патриаршеско благословение, благодариме ви за личното благословение, за вашето богословско слово. Имайте ни във вашите молитви и отново и отново да бъдем заедно. Благодаря. Аз благодаря сърдечно и тия прекрасни цветя да ни напомнят за красотата в Царството Божие. Защото човек е причастен на Царството Божие и това стана чрез Христос. Преподобни Серафим Саровски говори целта на човешкия живот придобиването на даровете на Светия Дух. А гръцките отци говорят, че целта на човек е обожение. И тези пътища са ясни и те водят се до там. И по различен подход. Затова човешката красота е важна, защото като виждаме красотата, се докосваме до Бога. И без друго, около нас има доста събития и неща, които ни разделят. А ние в църквата трябва да покажем, че сме общество от вярващи, което е обединено в идеята, в мисълта, чрез Христос за Царството Божие. Това е едно велико събрание и то е неразрушимо. И това вие като млади хора трябва да го разбирате от сега. А като дойде време да минете определена възраст, ви уверявам, че много ще съжалявате, че не може да се върнете отново в Софийската семинария. Да ви даде Господ да остареете дълги години живот и пожелава. Благоденствено и мирно е житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение. Подаш, Господи, святейшему Отцу нашему Даниилу, Патриарху Болгарскому и Митрополиту Софийскому, Високо преосвященнейшему Отцу нашему Йоанну, Митрополиту Варненскому и Великопреславскому, Преосвященнейшему Отцу нашему Мелетию, Епископу Знепольскому, со священным и клиром и богохранимую паствею, и сохрани на многое лето. Благочестивому и православному българскому народу, правителствующему синклиту и христолюбивому воинству, многое лето.